отбора на шампионите. Стеснявам още малко кръга, като ще ви кажа, че има само двама, които се отличават от целия турнир, защото двамата играха с забратки на главите. Не става въпрос за вратаря, а за Ангел Бъки е талон на Монтана. Заповядай, теб съдийския апарат те отличи като най-атрактивен играч на полуфиналния турнир Каменица Фен Купа Монтана 2016 и разбира се на външен вид, защото и най-атрактивен с тази кърпа на главата. Той между другото ще се прибере не само с бира и с две кърпи, защото взе и хавлия на Теленор си спечели. Плажна такава. Задължавам те и ти препоръчвам. Аре, като тръгнеш към Варна, ще ми се обадиш, ще кажа на кой плаж. Сега, преминаваме към най-спортсменски отбор. Значи този отбор е от Монтана. Имаше едно лудо ВИК дерби. ВИК Монтана отличен за най-спортсменски отбор. Заповядайте отбора на ВИК, не само един. Не само един, защото не знам как ще прибереш бирите. Най-важното е, че има достатъчно количество бира за целия отбор, включително и по две. И аз винаги казвам, когато най-спортсменският отбор не е останал, тъй като няма и как да знаете, че ще бъдете вие, бирата остава за тези, които уважават церемонията по награждаването. Така че 4-5 души сега ще се разпределят и ще се изпият с кеф. Само да видим дали е студен, аз никога не съм проверявал. Абе, хладна е. Тая горещина. Така, ВИК Монтана печелят приза за най-спортсменски отбор. Браво, момчета! Браво и за това, че в тази неистова жега играхте с фанелки, които в жегата е направо лудо да се играе в черно. Аз го усещам на гърба си. Преминаваме към отбора, завършил на 4-то място. Отбор, който впечатли много с изявите си. Отбор, който играеше с жълти екипи, ако не се лъжа. Това е тима на Пчелна майка. Заповядайте, Пчелна майка. Много приятен за окото футбол. В крайна сметка при пролетката на дуспите не се получиха нещата, поне да се докопате до третото място, но ето, че ви отличаваме призовата четворка. Да, мисля, че абсолютно заслужено ви качваме на сцената. Благодаря ви, че останахте и вие до край и че се борихте мъчки. Това е отбора на Пчелна майка, 4-то място. Крайното класиране в полуфиналния турнир. 9-ти поред от началото на годината. Каменица Фен Купа Монтана 2016. Пчелния баща начало с къдровата коса като Пиер Ришар. Това казвам в хубавия смисъл, разбира се. И да си изпиете бирата с кеф. Продължаваме с третото място. Значи имахте един Лутфен, който въртеше с голям кеф вадена скарата. Мечтаеше да ви поднесе на тепсия безплатни кюфтета, ако спечелите купата. Вие се добрахте обаче до третото място и това е много за град като Вършец. Промил! Вършец, трето място е в крайното класиране до тях. Заповядайте, отборът, който се отличава, може би с най-отборната игра. Много колективен дух властваше при вас. Аз съм убеден, че бай Иванов Вършец ще намери начин как да ви почерпи там на местна почва. Трябваше бай Иван да се повдигне на пръсти, поне да види тук. Вече го направи. Отбора на Промил Вършец. Някои коментираха, че вие ще закъснеете днеска за елиминационната фаза, тъй като много ще пиете предвид името. Но не само, че вие не закъсняхте, вие просто отбихте конкуренцията с наистина много качествен футбол. Аз си признавам, че изпитвах симпатии към вашата игра. Останаха още два отбора да отличим. Второ място. Отбора на ВИК Враца. Заповядайте. И вие наистина се представихте страхотно, включително и в финалния матч. Много достойно първо по време този гол в началото на второто, може би ви пречупи после червения картон, но в крайна сметка важното, че овладяхте страстите.
крайна сметка важното е, че се забавлявахте и мисля, че и второто място не е никак малко в такъв тежък полуфинален турнир като този в Монтана. Смятайте, че наистина ми се стори много тежък този турнир. Мисля, че имаше други полуфинални турнири далеч по-леки с не толкова сериозни съперници, но в Монтана наистина много ожесточени двубои. ВИК Враца втори в крайното класиране. Така, преди да извикам шампионите, да заповяда Иван Георгиев, замкмета на Монтана, да помага на Кико с отличаването на шампионите и с връчването на голямата купа. И аз ще ви викам сега един по един, преди да кажа кой е вашия отбор. Да заповядат Петко Вуйче, Светлин Томов Тричин, Мирослав Ваглявски, Димитър Пемперски, Филип Илиев Фичко, Тодор Костов, Мирослав Йорданов Джодиста. Той затваря такава фигура. Тодор Георгиев Феномена. Ангел Боки, който отличихме за най-атрактивен играч. Честито на Боки. И разбира се, Георги Иванов. Това са шампионите от Еталон 05 Монтана. И сега ще настъпи най-важният момент, в който ще се полеете здраво с бира след връчването на купата, който не му се къпе в страни. И така вече финалът е факт, печелившия е факт. И ще приключа с един виц. В Монтана футбол е традиция от много години. В Монтана Каменица Фен Клуб също е традиция от много години. И затова футбол е много проста игра. Играят едни отбори и накрая Петко Петков Перуци вдига купата. Честито шампиони и да пожелаеме в Пловдив финала да дойде в Монтана наградата. 1, 2, 3! Честито на Еталон 05, които между другото са и най-резултатния отбор в полуфиналния турнир. Вечерят отличието за отбор дарител 37 гола за Еталон 05. Пожелавам ви достойно да защитавате честта на Монтана в националните финали в Пловдив първия уикенд на октомври. Благодаря на всички зрители, че уважихте този турнир. Радвам се, че така масово протече той и се получи добре. От тук нататък диджей Дамян ще се занимава с музикалното оформление. Дамяне, ти си вече бях до тук. От беше.